85 96 97 31. Ама сега е примерно да мине, нали тогава? Да. Защото сега има мотивацията, като е друга, вече ти го запомня. добре, на мен какво кажа? Аз при мен не виждам много голямо. Си суми е в хотела, нали? Въпрос за 2 свети няма да Коя ръка ти? това искам. Значи имаш два пътя. Да, има един такъв момент, че аз не знам коя си. Не знам как се казва. Право го е така, за да те ми покажа, което аз не готвя артисти. Аз готвя артисти. Аз не готвя хората да участват в мемориали, макар че един журналист за една година вижда какво се случва в мемориалите, как хората запомнят огромно количество информация, много го изкефя и на следващата година печелим мемориалите, защото това е начин, който всеки може да го овладее. Аз не го целя това нещо, аз целя да науча хората да изтъжат по-лесно, да живеят по-лесно, да запомнят хората с които да запомнят. Не всички, казвам, не може да запомните всички телефони от телефона за какво? Запомни 10, запомни служебния си, домашния си, на най-близките приятели, като си забравиш телефона, да не седиш безпомощен или, както се случи на една моя колежка, бяха обрали в командировка в чужбина. Добре, че тя помнеше двата телефона в уста, си можа да звънне на работата, те да звънат. Това е моята идея. Не, Човката как държи подаръка отдолу. Не да иде, виж сега тук глава с виждаш ли на птица? И мога да ви науча това да го запомня. Виж ли къде продължава? Не всички телефони, може всички телефони, но аз нямам желанието си да запомня телефона. Има хора, които с години не са чула да запомня. Заради поддържане на ума, свеж, бистър, да. Днес точно си говорим за това, че той номера на коли без никаква. Имена на жени абсолютно.